Здравейте на всички! Добре дошли обратно в нашия YouTube канал 73 въпроса с специализант. Днешният епизод, който сме ви подготвили, ще бъде доста интересен. Тук сме поканили доктор Петков и ще ви говорим малко за хирургията, малко за пластичните операции и изцяло за пластичната хирургия. Както виждате, този път Дари, моя ко-хост, е тук. На горещия стол до нас е нашия доктор Петков. Няма да губим времето, ще започнем директно. Коя е твоята специалност? Моята специалност е пластична хирургия. В кой град в момента специализираш? В момента специализирам в Унихоспитал, град Панагюрище. А иначе откъде си по принцип? По принцип съм от Русе. От Русе, завършил съм математическата гимназия с Балатонка. Специалност информатика, не биология и химия. Да. Мислех да ставам програмист едно време, ама размислих. Не е лоша идея. В крайна сметка в кой университет си завършил? В медицинския във Варна, ама размислих. Не останах във Варна. И коя година де-факто беше твоя выпуск? Кога завърши? Аз завърших 2021 година. И сега коя година от специализацията си? Сега съм трета година от специализацията, още две ми остават. В самото начало, като започна, коя така специализация мислеше, че е за тебе и коя може би е по-добре за дадем, не е за тебе? Това е много интересно, защото аз съм минал през всичките специализации съм минал, всичко съм искал да специализирам, всичко съм намирал нещо интересно в него, но колкото повече беше обвързано с това да си използваш ръцете, толкова по-интересно ми се струваше да ме. В интерес на истината, като бях трети курс и вече започнахме да влизаме малко повече в клиниката, да имаме повече клинични упражнения, започнах да се ориентирам към гастроентерологията. Това беше и то доста дълго време, примерно да кажем 2-3 години. Си беше гастроентерологията, ми беше много интересно и мислех с това да се занимавам в крайна сметка. Но във времето, колко повече наближаваше 6-ти курс, толкова повече размислях. И толкова повече и другите специалности започнаха да ми стават интересни и то все по-хирургичните. И така, малко време съм работил анестезиология, след като завърших. Работих 6 месеца анестезиология. Надуши го веднага. Да, обаче хирурзите ме измамиха хирурзите и минах от другата страна на паравана. На тъмната страна. Да, минах на тъмната страна. Добре, в крайна сметка с връзка с това, че хирургията така те е грабна, имаш ли любима история или някаква част от следването ти в целия процес, където се докоснал с хирургията и ти е останал като спомен? Още като бях трети курс и вече приключихме трети курс и дойде времето за летните стажове и аз моя стаж се го проведох в Русе. И в Русе отивам в болницата, в отделение по хирургия. Аз реално отивах за сестрински стаж, обаче един от лекарите ме хареса и вика: "Айде, моето момче, идваш с мене." И започна да ме вкара в операции. Започна да влизаме в операциите, почна да ми показва, почна да ми обяснява как се правят челове, какви операции са в основата на хирургията и до голяма степен това ми отвори очите, че на мен ми харесва да работи повече с ръцете. Когато вече дойде момента, как точно се получи, може би, с Дари да си поговорите за транзицията от анестезиология до хирургията и по-точно пластиката сега? Сега какво не знам. Анестезиологията си ми хареса също още в началото, защото бяха много такива разнообразни процедурите. Хем имаш апарата и апаратната вентилация, хем имаш и допълнителни малки процедури и това много ме грабна. Но в процес на работата разбрах, че не е точно това, което си мисля и че реално процедурите, които ги правиш, които са по-хендсон, не са толкова често срещани и не ги правиш чак толкова често. И това до голяма степен ме Можеш да кажеш, че в крайна сметка си правил много еднотипни неща много често и това те отказало. Точно така, просто отиваш на работа и си знаеш, започваш в операция, интубираш пациента, хирурзите си правят какво си правят те, ти надничаш, те ти обясняват какво става по време на операцията. Ако ги харесваш. Да, и ако те харесват. Точно така. Това е много добре. В един момент ги питаш: "Стигнахте ли до подкожието?" Те ти казват да и ти започваш да въртиш кранчето. Да, въртиш кранчето, започваш да намаляш анестезиците
По тази тема искам да кажа нещо, че всеки, който иска да специализира анестезиология, може би ще се сблъска с това нещо. Идеята е да специализирате в болница, в която се правят много неща и няма да сте разпределени само на едно и също място. Това пак си зависи от вас, защото в повечето болници, където започнете да специализирате, най-вероятно, ако не изявите желание да отидете в друго отделение да видите как е, цялата специализация може да изкарате в едно единствено отделение. Може би това е една от причините аз да работя на 2 места, защото в един момент наистина рутината те грабва и това може много хора да ги откаже, защото еднотипната работа, всеки ден да правиш едно и също, не е много приятна. Идеята да видиш различен тип патологии, различни тип пациенти, различни тип анестезии, все пак общата анестезия вече не мога да кажа, че заразва, защото все пак винаги ще е вариант. Винаги има място. Но с него си говорихме, че тепърва започва да изниква така регионалната анестезия, периферните блокове. Така че ще има транзишън от обща към регионална. Така че тия неща трябва да се видят и трябва да се направят, да се научите да се работи с ехограф. За новата генерация анестезиолози. Именно, точно това ще сте вие, защото когато вие станете специализанти, ние вече какво сме? 40 години. Някъде. Толкова. 35. Да. Така че това е нещо, което трябва да вземете предвид. Добре, в крайна сметка в целият този процес, какво точно те грабна в специализирането в пластичната хирургия? Защо избра тази специалност? На мен ми бяха много интересни самите операции. В смисъл, че когато започнах да се запълвам по хирургията, започнах да разглеждам различните видове хирургични специалности. И просто операциите, които бяха свързани с пластичната хирургия, бяха просто с едно от различен тип. Нямаше нищо общо с другите. Работиш от главата до петите на пациента. Работиш с деца, работиш с възрастни, работиш с млади, с здрави, с болни. Просто беше много голямо разнообразието. И самия тип операции, това, нали, което на мен много ми допадна, е, че всичко е много визуално. Тоест, ти имаш един дефект, просто правиш операцията и дефекта вече го няма. Тоест, ти виждаш веднага крайния резултат. Да. Нали, докато примерно другите хирургии, т.е. коремна хирургия или гръдна хирургия, всичко е просто скрито, т.е. затворено. Следваш едни параметри, мериш едно кръвно или имаш изследвания от пациента, субективни оплаквания. Това е просто, което ти решаваш като проблем. Като пластичната хирургия решаваше визуални проблеми. Нещо, което аз можех да го видя с очите си, което това до голяма степен много ми допадна на мен. Добре, дай да сложим например, обувките на един студент вече втори курс или трети курс. Купил се е такава кожичка, почнал е да прави някакви сучари, прави някакви running стичове, гледа Grey's Anatomy, вижда различните хирурги, които се случват и си казва, добре, аз искам така горе-долу обширно, просто да кажем, значи хирургия. Кои са така горе-долу basic плагерите, да ги наречем, по хирургия и как точно ти реши да отидеш към пластиката? Сега, в крайна сметка, хирургията до голяма степен се бори с някакви заболявания. Тоест, примерно да кажем, общата хирургия, имаш тумор, премахваш тумора, решаваш проблема. До голяма степен повечето хирургии са деструктивни, т.е. всичко е свързано с премахване, докато примерно да кажем ортопедията, пластичната хирургия, това са такъв тип хирургии, които са по-функционални, т.е. те се борят и за функцията, т.е. и за качеството на живот на пациента, не само за това да се премахне проблема. Така, повече бейсик въпрос по темата. Колко дълго отнема да станеш пластичен хирург? В България, след като завършиш медицински университет, са 5 години специализацията. Те за повечето хирургични специалности са по същия начин, като се водят голяма хирургия. Малките хирурги, примерно АГ, УНГ и така нататък, са по 4 години, докато пластична, обща хирургия, гръдна са по 5 години. След като вече завършиш, какви са ти възможности за субспециализация или пък да се профилираш още повече? На къде можеш да тръгнеш след това? В пластичната хирургия има много различни аспекти, в които можеш да се насочиш. Сега в България до голяма степен е застъпена хирургията на изгаренията. Това е до голяма степен пластичната хирургия в България. Това е, в принцип, в глобален аспект е една много малка част от пластичната хирургия. Това е една част от нея. Тоест, като специализация е малък раздела. Другите варианти, които са, нали, са краниофациалната хирургия, която е обвързана с цепнатините на горната устна
всякакъв вид аномалии по лицето, краниосинустозите. Те са в този регион на хирургията. По принцип в чужбина има отделен аспект ръка, където тук до голяма степен се занимават ортопедите с нея, но, примерно да кажем, в Щатите си е част от пластичната хирургия. Това не е хирургия на ръка конкретно? И не го правят само хирурзи, които се занимават само това, не ортопеди или само ортопеди го правят? И ортопеди тук в България, доколкото знам, са до голяма част ортопеди. Колегите, които са, докато примерно да кажем, в чужбина си има, примерно си hand fellow, нали, т.е. fellow по ръка, може да си от пластична хирургия, може да си обща хирургия. Тук до тук. Да. От предмишницата надолу. Да. Всякакъв вид реконструктивни операции, carpal tunnel release, така нататък. Другия голям аспект, който са реконструктивните операции, където влиза и микрохирургията. Микрохирургията какво представлява? Това са реконструкции, които се постигат с използването на микроскоп. Тоест много малки съдове, много малки нерви, които не се виждат с просто око, и се използва микроскоп, за да се съчленят съдовете един с друг, за да се пренесат тъкани от една част на тялото до друга част. Примерно да кажем при реконструкция на гърдата, как може да се вземе целият долен полюс на корема с подкожието и кожата и се изгради една нова гърда. Но де-факто може да имаш, например, както каза, фелошип след това. Имаш и те са доста широко застъпени. Просто защото в днешно време всеки започва да става тясно специализиран в една област. И в пластичната хирургия по същия начин. В смисъл, че има general practitioners, нали, които са в пластичната хирургия, които правят, нали, bread and butter, по-честите манипулации, но има и такива, които се занимават конкретно в една област. Да. А ти избрал ли си къде точно да специализираш, след като вземеш тази специалност? Има много места, особено в Европа, са доста напред. Нали. На мен лично ми е интересна микрохирургията. Сега аз съм правил вече един курс, ходих в Роттердам, в Холандия. Много съм доволен, на много високо ниво са, но и навсякъде и с Европа са доста активно работят този тип хирургия и смятам, че там е бъдещето. Още един въпрос, който реално така по-интересен за по-младите. На времето, за да специализираш в пластична хирургия, беше необходимо да имаш някакъв урален от обща хирургия. Сега така ли е? Не, или директно можеш да започнеш? Не е така. Те са, дори в Щатите по същия начин, има два пътя, по които могат да се случат нещата. Единият е през обща хирургия, т.е. започваш да специализираш обща хирургия, изкарваш си 5-те години и после правиш специализация по пластична хирургия. Още 5 години? Не, 3 години, като се признава част от общата хирургия, т.е. общия модул. Другия вариант е по директния път, т.е. започваш си специализация по пластична хирургия, изкарваш си 5 години, държавните изпити и взимаш специалност. А добре, какъв е де-факто процес само набързо? Завършваш, диплома в ръка, отиваш, търсиш екип. Как точно започват тези неща? И според мен най-добрият вариант е да си ходил някъде, да си видя какво представлява пластичната хирургия. Сега в България минуса на пластичната хирургия е, че не се практикува на толкова много места. Тоест има няколко града, в които има пластична хирургия, клиника по пластична хирургия, където можеш да видиш какво представлява. Но най-добре е да си вляза в клиниката, да видиш какъв е типа на операциите, какво е ежедневието на колегите и вече да се прецени ти бил част от техния екип, дали те те харесват и дали биха ти предоставили работно място. Това е един от вариантите. Другия от вариантите е да изчакаш да се пусне място за специализация, обявява се конкурс. Да, конкурс, нали, в моят случай беше по този начин, беше обявен конкурс. Аз имах интерес, търсих на различни места, къде може да се специализира. Видях, че в болницата, в която работя, се търсят специализанти, бяха обявили конкурс. Явяваше на конкурса, имаше и други хора, които се бяха явили. Писмена част, пишеш, устна част, говориш и накрая ти казват ти ли си или не си ти. Да. Малко като America's Top Next Model. Да. Което, добре, а в коя година е добре, например, да отидеш да пробваш, да видиш как е? В смисъл, след кой курс? След кой курс? И според мен, примерно, ако третата година си видял някаква част от хирургията, т.е. примерно трета година си завършил, изкарал си стажа през лятото, видял си какво представлява някои от хирургичните специалности, спокойно вече четвъртата година може да влезеш в една клиника по пластична хирургия
и да видиш какво се занимава там. Аз по този начин така съм направил. Кои са така центровете в България за пластична хирургия? Значи пластична хирургия има в Русе, в София, в Пловдив и в Варна. Като в София са повече от едно място. Има в Пирогов, има в Токуда. Повече са местата, където може да се практикува. А на тема пластични хирурзи, вярни ли са, да кажем, клишетата, както например има за анестезиолози клишета, така има и за пластични хирурзи? Is it all boobs and butts? Всичкото ли се върти около естетика? Мисля, че много често хората имат грешни мисли за точно много често, реално почти постоянно, като чуят пластични хирурги, те си представят човек, който прави само поставя гръдни импланти, коригира липосукции, такива неща, което не е много така. И аз винаги обяснявам, че има много голяма разлика между естетичната и реконструктивната и може би той сега ще каже каква е точно разликата между различните видове пластични хирурзи и какво трябва да разбират хората, като чуят пластична хирургия. Мисля, те си в пластичната хирургия са си малко едни приеми и едни различни принципи, които се използват. Сега разбира се, че има разлика между реконструктивната и естетичната хирургия, като при естетичната хирургия 95% от пациентите те просто нямат заболяване. Докато реконструктивната хирургия по-често вероятността да са определени пациентите е по-голяма, да са с напреднала възраст, различни коморбидности. И там идва голямата разлика. И просто в реконструктивната хирургия до голяма степен ние сме на последна инстанция. Тоест, ние решаваме проблемите на много други специалности. Тоест, те правят някаква операция, след тях остава някакъв дефект. Дай някакъв конкретен пример, който да могат да си представят нашите зрители. В смисъл, какъв тип дефект? Защото аз, когато те чуя за дефект, си представям пациент, който е многократно опериран, има някаква хронична рана, тя не зараства и тук ли се намесвате вие? Това е един от случаите. Тоест, какво правите вие? Какво включва вашата работа, която да помогне на пациента да не страда от тази хронична рана, която му намаля качеството на живот, най-вероятно и болезнена? Застрашава крайника, също така. Малко повече подробности, това ми е идея. Примерно, имаме пациент, руптура на ахилесовото сухожилие. Прави се операция, ортопедите правят реконструкция на ахилесовото сухожилие, но пациента има и други заболявания. Тоест, той е диабетик, има полиневропатия, той има проблем с зарастването на раните. Раната се отваря, където е правена реконструкцията и ортопедите изпращат пациента при нас. Следователно, ние трябва да направим някакъв план, с който да затворим раната. Сега, примерно да кажем, при долния крайник е функционално място и на нас не трябва да е възстановена функцията на крайника. Т.е. да затворим по такъв начин раната, за да може крайника да се използва адекватно и да се спаси. Това е такъв тип операция, се нарича limb salvage. Тоест, ние трябва да измислим ламбол, с което да покрием дефекта. Ламбол какво представлява? Това е тъкан на кръче с хранещ съд в него, с което се покрива дефекта. Примерно да кажем, при този пациент може да се използва едно сорално ламбо, което е базирано на соралната артерия и на перфораторите на другите артерии, които са на крайника, на перонеалната артерия, примерно, с което се покрива дефекта. Друг вид такива операции може да се примерно при реконструкция на гърдата. Пациент като отива, прави се мастектомията, премахва се гърдата, пациент... Която най-често е по повод на тумор, нали? Най-често е направо по повод на карцином. Идва при нас след това и иска да се реконструира гърдата, т.е. тя да се чувства отново жена, да може да носи сутиен. По този начин ние отново трябва да измислим някакъв подход, с който да реконструираме гърдата, дали било то с силиконов гръден имплант, дали било примерно с latissimus dorsi ламбо или с rectus abdominis ламбо, който да се използват собствените тъкани на пациентката и да се даде новата гърда. Други варианти, които са обвързани с дефекти, са примерно да кажем, когато лечехатата направят отново ексцизия на тумор или на мандибула, ние да измислиме по някакъв начин, по който да реконструираме долната челюст. И да възстановите естетиката и функцията. Основно функцията и естетиката, т.е. човека да се чувства добре и да се чувства лесно интегриран, да бъде в обществото. Точно така. Това е много хубаво обяснено, между другото, и мисля, че е доста инсайт, че даде на зрителите, че пластичната хирургия не представлява само
Double D и Double Точно. Точно. Добре, как скажи, например, един твой нормален ден? Кога ходиш на работа, кога ставаш, кога започва операциите? Да, точно. Нощни смени караш ли, недоспал ли си, хронично уморен ли си, като мен ли си, не си ли като мен? Нали, шегувам се, разбира се. Сега аз ставам много рано сутринта, защото при мен е обвързано с доста пътуване работата, понеже аз пътувам в момента от София, пътувам до работа, на мен ми е около час и половина пътя до работа, така че аз към 5:30 ставам, към 8 часа гледам да съм в болницата, минавам преди да са дошли специалистите, минавам да видя оперираните пациенти от предния ден, дали всичко е наред с раните, проверявам дреновете, проверявам резултатите от клинична лаборатория, как е хемоглобина на следващия ден и оттам нататък започваме с превръзките, в някакъв момент към 10 часа някъде влизаме в операционната и оттам нататък работим, докато не приключи работния ден. Тоест ние влизаме в 10, може да излезем в 8 вечерта, може да излезем в 9 вечерта, просто докато не приключи работата. Сега от към хронична умора, за сега смятам, че нямам хронична умора. И аз така си мислех. Мисля, че доспивам. Но... А като свършиш примерно в 9 часа, това означава ли, че още час, след това като приключиш, час и половина пътуваш до София? Да, точно така. А има ли възможност да останеш в болницата, ако на следващия ден? Всеки ден ли си на работа или си на график, в смисъл на дневни и нощни смени? Аз карам, то си е по-скоро график, ние работим от понеделник до петък. Вие събота неделя имате ли? Не, на разположение сме. Имаме си он-кол, ако има нещо, звъня ти по телефона. И ти идваш. Тоест, разликата между, да кажем, специализант, който е в болница в някакво звено, където се работи цялата неделя, е, че ти си на график от понеделник до петък. И цялата неделя може да ти се обадят евентуално да дойдеш, но понякога това дори не става, ти си оставаш в София. Тоест, цялата неделя са ти почивните дни. Точно така. Реално ти си заед като един човек, който ходи нормално на работа. Да, 9 to 5, от понеделник до петък, само че не е точно 9 to 5, ами 9 докато има работа. Да, точно. Случва ли се да има случаи, които са до много късно и като се натрупат, това да доведе до тази умора? Ами, не бих казал. Просто има някои случаи, но когато ти е интересно и те пали отвътре, не съм определен, че мен по-скоро ме зарежда, отколкото да ме измарят. И предполагам, че така планирате операциите всеки ден, че никога не оставате до адски късно и хората да са... Да, до голяма степен да. Просто да се стикова според графика, за да може когато приключим операциите, да могат да започнат по-адекватно време на следващия ден, ние да сме починали. Така, следно аритметично, колко случаи виждате на ден и на седмица? Ами, на ден, в зависимост от обема на операцията, имаме между 2 и 3 операции. Сега, ако са с по-голям обем, т.е. по-са дълги операциите като време траене, са 2 на ден операциите. Сега ние до голяма степен се занимаваме с реконструкция на гърдата, т.е. отделението, в което аз работя, се води като breast unit, т.е. фокуса на нашата работа е върху реконструкция на гърда. Да. И пак казваме, там най-често е заради онкологични операции. Да. Какви би казал, че са като характер пластичните хирурзи? Работиш ли с колеги, които намираш са по-интровертни, екстровертни? В смисъл такъв, има ли типичен характеристика се едно като характер на пластичен хирург или? Разбира се, като хора всички сме различни. Тоест има някакви разлики помежду ни, всеки си има собствените особености, но до голяма степен всичките, с които аз съм работил, са приятни са, outgoing са, готини са. Мисля, че не са типичният хирург, който е такъв тираничен и иска просто яко да те вербува. Нищо не кажа. Добре, в крайна сметка, тъй като може би хората също се запитат, добре, само мъже идват на този подкаст, работим върху това, надяваме се епизодите за АГ да излязат и да каним повече лекарки, по никакъв проблем нямаме с това нещо, но аз искам да задам въпроса как намираш в хирургията и в пластичната хирургия от гледна точка на мъже и жени лекари, например, с които... И аз ще задам още един въпрос. Да, първо отговори на врата. И сега до голяма степен са си мъже. Просто си е male dominance е специалността, но до голяма степен започват все повече и повече жени да навлизат в специалността. Сега, примерно в нашото отделение, аз и още един лекар сме единствените мъже, т.е. сме 50-50.
две жени са. От специализантите ли? Не, от специалисти. Аз съм единствения специализант. От специалисти са две специалистки и един специалист. И аз съм специализанта. Говорим всичките, които са в този Breast Unit. В Breast Unit, да, от хирургична гледна точка, т.е. от пластични хирурзи. Смяташ ли, че тъй като има една стигма, че жените, нали, много сексистки може да прозвучи, аз не съм съгласен с тази стигма, че мъжете са по-добри хирурзи от жените, защото са взимат по-лесно решения, по-твърди са и не се колебаят толкова много. Смяташ ли, че в пластичната хирургия една жена, която може да бъде по-прецизна и много по-добре да се справи от един мъж, или пак има тази стигма, че се смята, че мъжът е по-добър от жената? И какво ти е мнение? В смисъл, смяташ ли, че хирургията трябва да се предполага, че се практикува по-добре от мъжете, или пак няма значение дали един човек е мъж или жена, стига да е добър хирург? Аз не смятам, че има значение. Просто има някои жени, които доста по-добре изразяват тия характеристики, които ти ги казваш отново от мъжете. Тоест има жени, които са много по-лесно взимат решения, много са по-директни, много по-добре се справят в определени ситуации, отколкото някои мъже, които биха били примерно доста по-колебливи, повече да го мислят, повече да го анализират. Докато, примерно, при жените голям плюс е, че подхода, нали, т.е. емоционалната част на нещата, доста по-добре е възприемат. Защото главно пациентите са ви жени. Точно така, да. В нашата специалност в голяма степен са жени пациентите. Без значение дали е реконструктивна или естетична, са пациентки. Има ли си, това е off-topic въпрос, има ли си случаи, защото знам, че е доста рядко заболяването, нали, карцинома на мъжата жена при мъжете. Има ли си пациент, който е дошъл за реконструкция на гърда? Не. До сега не сме имали такъв пациент, би било доста интересно, но просто при тях е доста по-директен подход. Тоест има карцином, премахва се жлезата, премахва се ареолата и се приключва с заболяване. По-трудна ли би била пластиката при мъж или далеч не? Не, аз смятам, че би било по-лесно, защото там трябва да се изгради само елемента на ареолата. Тоест нямаш го обема, нямаш нещо, което трябва да репрезентира женска за гърда. Разбрах. Да, точно така. А на мен пак сега ми дойде един малко така по-друг въпрос. В момента, когато се прави реконструкция на ареолата, тя на външен вид изглежда като една нормална физиологична ареола, но има ли, например, другите функции? В смисъл такъв... Намалена ли е чувствителност? Това ли имаш предвид? Не бажда чувствителност, дори и деца вика при жените. Ерогенните функции. Не, няма ги, защото тя се изгражда по-скоро на един тип като оригами. Просто тъканите, които са локалните, се вдигат по специален начин и се реформират и се изграждат, загубява се, за да изглежда като ареола. Но тя никога няма да има функцията на една ерогенна зона. Ерогенна зона, точно така. Добре. А в този процес на 3 години до сега имаш ли така един любим клиничен случай, който можеш да разкажеш, който така ти е грабнал вниманието и те е накарал да се влюбиш още повече в специализация? Сега аз ти казах, че мен най-много ме влече микрохирургията и това е нещо, нали, което ми е най-интересно на мене. Имахме една пациентка, на която бяхме правили реконструкция на скалпа. Тя имаше базоцеларен карцином, ексцизия на карцинома в комбиниран екип с лицево-челюстен хирург и с няколко пластични хирурга, като лицево-челюстния хирург премахва карцинома, прави пластичната част, т.е. изчиства злокачественото заболяване и се включваме ние след това с реконструкцията. При нея се направи свободен латисимус дорзи, т.е. мускул, който е широкия гръбен мускул, се взима от гърба, посредством микроскопа се свързва към суперфициалната темпорална артерия и дефектът е затворен. Nice. В този цял процес, който казваш, така ми е интересно да питам, какви са твоите отговорности, как изглежда твоята работния ден от гледна точка, като влезеш в операция, какви са твоите отговорности като специализант? Сега, по отношение на работния ден, има клинична част, т.е. когато си извън операционната и оперативна част, нали, вътре интраоперативно. Когато си извън операционната, ние отговаряме, т.е. специализантите, отговаряме за превръзките, за менажирането на пациентите, предписването на терапия. До голяма степен менажираме пациентите, които са в отделението, иначе вече интраоперативната част. Помагаме на хирурга да свърши реконструкцията или естетичната операция. Било то посредством екартиране, било посредством, примерно, дали шпанци.
Това са до голяма степен нещата, които правят в операционната и затваряме след тях. Тоест те правят реконструктивната част, ние шием. Да. Предполагам естетично, което е много по-трудно от нормалния шеф. Може сега също да разкажеш, че разликата между грубата коремна хирургия и пластичната хирургия, именно нали, след като си извършиш самата операция, част от реконструкцията именно тези финни шелове, които въобще не са лесни. Аз съм се опитвал. Не сме вманиачени на тема шелове. Точно така. И реално един разрез могат да го направят по такъв начин, че след няколко месеца въобще не си личи, че там има операция. Точно така. Нали? Това е тънкостта на цялата специалност. Най-вече нали, идеята хем да изглежда красиво, хем да изглежда, че не е пипано, защото аз понякога, когато погледна дадена, да кажем, пациентка, която има ринопластика или някакви корекции, ако хирурга наистина е бил добър, не можеш изобщо да познаеш, че е било отварено. Нали? Това е за нас, че понякога дори ние, когато сме направили операцията и после се търсим къде са ни цикатриксите, примерно да кажем една година по-късно, дори за нас е трудно. Особено ако пациентката или пациентът е над 50 години, има гънки, в които да скрие шева, страхотно се получава. Но това е изключително трудно, между другото. Може да кажеш, че това е нещо, което с години всеки един пластичен хирург се усъвършенства все повече и повече и реално е супер интересно да видиш. Виждал съм как се правят такива шелове и дори в грубата нали, хирургия пак правят естетични шелове и става, то е приятно за който да видиш, изведнъж гледаш всичко извън тялото на човека, нали, правят операцията, вкарват и след това правят естетичен шеф и ти не мога да познаеш, че той човек е опериран. Да. Виждаш само една линийка след това. Точно така, да. Особено за някои нали, жени и по-интимни операции, ако мога така да се изразя. Там естетичният шеф кара жената се чувства по-добре, защото че не се е случило нищо. Което е много готино, реално. Това много буства конфиденс. Все пак имаш огромен белег, нали, видим груп с келоид отгоре, нали, защото понякога се образуват и келоиди, нали? И пак това може да се лекува, нали така? Да, имаме си различни методи, различни видове инжекции, с които могат да се инжектират келоидите, които нали, да предпазим от това те да се развиват или да достигнем до обратното им развитие. Но това е, че ние сме вманиачени на тема шиене. Просто всеки един детайл, дали си го сложил с 1 мм и нагоре или 1 мм надолу шева, винаги има значение. Просто има цели книги, които са насочени към това как да направиш най-перфектния шев. Като каза книги, ако някой иска да прочете малко повече за някакъв вид пластична хирургия, препоръчваш ли някакви учебници, които те да погледнат? Дали ще са български и чуждестранни, някакви канали в интернет? Мисля, че това е един част от въпросите. Да. Защото ме питаха и аз казах, можеш да кажеш ти какво си използвал и какво препоръчваш като литература, чисто за твоята специалност, кое е хубаво? Сега като entry level, т.е. като нещо с което да се запознаеш с някакви пластични операции, какво представляват основните методики в пластичната хирургия, Grap Smith си е така, основата е най-добрия от всичките, просто той набляга на най-основните принципи, на основните операции, всичко е по-просто обяснено, не влиза в много подробности, но основните неща се покриват. Оттам нататък вече учебниците на Нели Гън, те покриват вече в доста по-дълбоки детайли, в колко е сложна една операция, какви са различните начини, с които да се затворят дефекти и да се направи реконструкцията. Там е доста по-подробно описан. Но Грап Смит от англоязичните учебници е добър за някой, който започвате първо да се интересува от пластична хирургия. Сега за български учебници не мога да препоръчам, защото просто няма. За жалост. А би ли, пак така много off-topic въпрос, като станеш специалист, би ли направил, би ли написал учебник, който да е именно за хора, които те първо се ориентират към пластична хирургия, би ли направил някакъв вид помагал или нещо, защото аз примерно много бих искал да направя в някакъв етап от живота си, защото знам, че българската литература и българските медицински учебници не са от най-добрите. Но в същото време знам колко е трудно това да се направи. Ти би ли се опитал да направиш нещо такова? Аз лично не бих се опитал, защото знам, че твърде много работа е заложена за това нещо и те са едни огромни екипи, едни огромни ресурси, които се влагат в създаването на един учебник, за да може той да бъде направен по начина, по който да бъде разбран от този, който го чете. Защото в България малко или много голяма част от учебниците или са преписани от английски учебници, или са преведени. Лошо преведени. Да, просто не е нещо създадено от нулата,
и изградено последователно, аритметично. Както трябва. Точно така. И то до някъде трябва да е изградено и за процеса на учене, тъй като, нали, подхода, по на който аз съм виждал дори от деца вика MedSnipe е учебник, съкратени теми, синтеза. Те си имат смисъл, всичко е boiled down, за да бъде до конспекта. И де факто учебника и конспекта стават като една точка за референция. И това не съм много сигурен дали учебника... Това малко нещата. Да. Съгласен съм, защото хората искат да си вземат изпита, а не толкова много да вникнат в детайл. А всъщност, ако се опитат да вникнат в детайл, може би ще намерят много интересни дори теми, които не са и в конспект, защото аз съм бил на стаж по пластична хирургия. Мисля, че в обучението не има, особено там в смисъл за... Покрай изгарянията. Точно така, да. Почти никаква литература аз не намерих. Тогава просто обясняваше как, нали, се взима кожно ламбо, по какъв начин се прави, къде се шие, защо се прави, така. Но нещо в детайл, така, наистина за някакъв конкретен дефект, защото съм, нали, гледал съм в клиниката, нали, трети или четвърти курс бях реално в пластичната хирургия. Различни видове шелове, различни видове разрези, които мисля, че се наричаха skin flaps. Да, това са ламбата. Точно така, които по такъв начин ги режат тъканите, че после, независимо, че не им достига толкова много като обем кожа, те успяват по някакъв начин да направят дефекта да зарасне и да не се опъва кожа, защото примерно при деца, ако едно дете се изгори, трябва да се направи кожно ламбо, по такъв начин трябва да се направи, че то като расте, това кожно ламбо да не се разтяга и да не го боли. Да расте с него. Именно. Това е нещо супер трудно, не намерих абсолютно никаква информация за това нещо и признавам си, беше доста интересно и много сложно. Като ги гледах как оперираха, защото те наистина правиха доста големи дефекти от изгаряния. Да. Нали, казваш си, окей, взимаме сега кожно ламбо от някъде, слагаме, ама да изчислиш как да го сложиш, колко да е голямо, как да го зашиеш, дали пациента, на който го правиш, ще му расте още кожата и да го предвидиш това нещо. Това са неща, които са тия тънкости, които никой не вижда, а реално е много трудно. Това са детайлите. Това са просто детайлите на хирургията и тя е вързана с много такъв тип детайли. Тоест градуси, под какъв градус да се завърти. Има много. И предполагам, че математиката и геометрия тук ти помагат много. Точно така. Математика, геометрия, има измервания. Просто те са неизменна част от специалността. Тоест, ако госпожата ми по математика го види този човек, ще каже, добре, че доказал триъгълниците, че са триъгълници. Нали така? Да, теоремата на Крат. В крайна сметка, извън учебници, мен ми е интересно да те попитам, защото все пак има, да кажем, доктор Холивуд, има много такива личности, които станаха TikTok звезди, особено по време на пандемията, които бяха пластични хирурзи, които показаха, нали, операции и тем подобни. Кои са един-двама, които ти, например, следваш или пък харесваш? Като не е рол модел, но някой официален име, който да каже, да, този човек е наистина... Той има много готин канал, има кефи, какво обясняли. Примерно той е много готини неща качва в Инстаграм. Някакъв такъв, който е по-известен в социалните мрежи. Мисля, аз лично смятам, че примерно руската школа е много добра по отношение на реконструктивната хирургия и на естетичната хирургия. И, нали, аз лично на тях им се възхищавам. А руски знаеш ли? Не знам руски. Но просто следейки работата им, просто виждам колко отношения имат към детайла. Сега... Което е най-важното във вашата професия, реално. Да, просто те са до последния милиметър ги измерват нещата и чак аз понякога не мога да... мислиш ли да отидеш по този въпрос в Русия на някакъв вид стаж или на някакъв курс? Да, абсолютно съм отворен към тази възможност. Смятам, че би било много полезно. Супер. Така, един момент, който можеш да споделиш по време, когато започна специализацията, може да е в началото, който много така те изненада. Шеловете ли беше, например, нещо? Как ти каза, че милиметър, един надолу, един нагоре? На мен много ми хареса това, че са много разнообразни операциите. Просто нито една операция не беше същата с предната. Пациент с пациент не си приличат. Пациент с пациент. При анестезиологията, аз пак мога да го кажа, и значи те прекъсвам, пак мога да го кажа същото, нали, че интубираш, но винаги мога да се сблъскаш с някакви детайли, които всеки пациент ги има, и не си приличат една операция с другата. Макар че при мен е много повече рутина, но при него предполагам, че самият дефект
нивото му, начина по който застава, това вече няма как да е едно и също. Смисъл, ти всеки път, като беше на операция, очакваш нещо различно. Да, и това те зарежда още повече. Тия древните неща са той, което те зарежда. Тоест, на мен това, което много ми харесва е, че примерно имаш един проблем и ти имаш различни методи, с които да го решиш този проблем. Тоест имаш последователности и особено когато става дума за реконструкция, примерно си имаме една стълбица, която е в реконструкциите. Просто от най-простия начин до най-сложния начин, как може да се възстанови един дефект, една рана, примерно, в областта на лицето. Как, примерно, дали може да се зашие само с прости шелове, ако позволява, дали може да се вземе някъде свободна кожа, т.е. свободна кожна трансплантация да се направи. И вече оттам нататък, примерно, локални ламба, с които може да се затвори и различните локални ламба. Т.е. примерно, ти кое най-добро ламбо може да вземеш за този даден случай. Което това също много ми допадна до голяма степен креативността. Правиш ли изчислени и предварителни чертежи, както е по филмите, нали, когато една пациентка застане почетни маркер, нали, да черта? Задължително. Нали? Това включва ли сериозни изчисления, които не е необходимо да имаш, нали, по-сериозни математически способности, или всичко се свежда до събиране, изваждане, градуси и така? По-скоро така. По-скоро... Основни принципи на математика. Имаш, основни принципи на математиката, просто да знаеш какво е градус, примерно, или какво е ъгъл. Да знаеш как да направиш по-прости сметки. Това не е много просто, добре. Мисля, че вадят да почват да се транспортират. Не се налага да вадим калкулатор, примерно да смяташ нещо, но до голяма степен има за дозите. Милиграми и грами са различни. Има таблици, примерно да кажем за гръдните импланти, имаш таблица, според таблицата имаш определени кубици за тази пациентка, примерно според ширината на гърдата, какъв имплант би бил най-подходящ, но по отношение на реконструкциите, там вече започва да става по-сложно и по-интересно за планиране. Тоест, представяме се отново един дефект в областта на лицето и ти започваш да мислиш най-подходящите начини, които са възможни за реконструкцията. Примерно да кажем, ако искаш да направиш перфораторно ламбо, с което да затвориш дефекта, перфораторното ламбо е отново един кожен остров, който се храни на един малък съд. Обаче ти можеш да направиш примерно контрастно изследване. Скенер с контраст, да видиш перфоратора или с ехографа да проследиш перфоратора, да видиш доплера, да го планираш според това дали съдът ти е подходящ. Как да го разправя в момента, той ми става супер интересно, защото това са наистина древни детайли. И виж колко аспекта може да направиш по това цяло. И примерно да кажем, ако хванеш 3 пластични хирурги за един дефект, 3 могат да дадат различни планове и креативни начини, по които да го затвориш този дефект. Изглежда, че има малко Пикасо в цялата работа, не е cut and dry. Но мен би било интересно да ти задам въпроса защо човек да избере тези специалности. Каква, как да кажа, не само от гледна точка на пациента, че можеш да имаш такъв ефект. За себе си плюсовете какви? Да, за себе си, да. Лично аз бих казал, че ако искаш да видиш един проблем и след 1 час проблема да е решен или след 12 часа проблема да е решен, това е специалността. Просто всичко е много визуално. Имаш проблем, който го виждаш визуално и ти, когато си свършиш твоята работа, проблема вече го няма и ти продължаваш да виждаш липсата на проблема. Тоест не се водиш по някакви параметри, не се водиш по някакви симптоми на пациента, всичко е това, което ти виждаш от очите си. Предполагам и работното време и заетостта също са част от плюсовете на твоите специалности, защото както коментирахме по-рано, от понеделник до петък, нали, що годе нормално време. Нали? Да, но това е при нас. Сега има места, където, да кажем, предполагам, по изгаряния, те си имат дежурства. Но в крайна сметка ти като вземеш специалност, по-скоро сам ще си избираш работното време и можеш да работиш понеделник, сряда и петък, а вторник, четвъртък, цялата неделя да почиеш или да ходиш по курсове. Тоест ти дава много повече свобода как да си менажираш времето. Да, от към менажиране на време е доста добре. И още един въпрос. Остава ли ти време да вникнеш в детайла и да четеш? Да, задължително. Това е много важно за една специализация. Не мога, ако не го прочита, примерно, да отида на следващия. Тоест ти като видиш пациента, видиш какъв е дефекта, можеш да се прибереш във вас, да прочетеш, нали, литературата, която имаш за това нещо и на следващия ден да изкочиш с идеи и план, именно за това как да направиш нещата, да го коментираш с твоите, нали, началници или лекари, които водят, нали, операции. Да, с менторите, но това е много интересно при нас, че има някакъв подход, трябва да си го структурираш. Трябва да измислиш
и ти си правиш подхода, примерно с едно пациента е твой и с едно как би ти го направил и изкоментирано вече с ментора. Напипва се къде примерно не си измислил достатъчно нещата, добавя се нещо и плана става. Те коригира точно така, но просто всичко е систематизирано, т.е. как би го нарисувал ти, как би го направил ти, как би направил изчисленията, по какъв начин се прави операцията, т.е. на какви нива в тъканите трябва да бъдеш, но задължително се намира някакъв видеоматериал. Покрай цялото това нещо да видиш вече и визуално как се случват нещата и оттам нататък се действа на следващия ден. Nice. А защо, например, да не го избереш като специално? Защо да не го избереш? Ами часовете са, ако искаш да се занимаваш с реконструктивна хирургия, часовете са просто... Ако, например, си от хората, защото винаги ще ти кажат, той не става за хирург, защото не трепери ръката, нали? Например, това... Ами, какви качества трябва да притежа един човек, който иска да стане пластичен хирург, успешен? Тоест, ако защото идеята на целият този подкаст е някой, който е млад и иска това да го специализира, да прецени става ли или не става. Защото с огромно желание всеки, предполагам, може да стане. Точно така. Но какви качества, примерно, трябва да притежава един човек, който иска да стане пластичен хирург, защото аз мога веднага да кажа за анестезиологията, че трябва да е хладнокръвен и много бързо да взима решения. Това са две задължителни неща и да разбира от фармакология, физиология и патофизиология. Какво трябва един пластичен хирург да е феноменално добър, освен да е вманечен по детайлите? Какво друго може да дадеш, да кажеш, че трябва да притежава един студент? Примерно. Това с детайлите е много съществено по отношение на пластичната хирургия. Просто всичко при нас е в детайлите. Тоест някакъв непокист, който не му пука дали е милиметър нагоре, милиметър надолу, няма да стане добър пластичен хирург на 100%. Не, той може да стане пластичен хирург, но не знам колко ще е добър. Просто всичко е в детайлите, всеки 1 милиметър е от значение. Просто когато се прави такъв тип хирургия, ние гледаме максимално функционално да остане всичко. Тоест всеки един нерв да бъде запазен, всичко, което можем да му нарушиме функцията, да ни я нарушаваме. И другото е желание. Просто трябва да ти е много интересно и с което искаш да се занимаваш. Трябва да имаш дълбок интерес към материята на пластичната хирургия. Тоест, ако някой иска да стане пластичен хирург, за да е финансово независим много рано, това е много лоша стратегия, ако иска да стане пластичен хирург, така ли? Не смятам, че медицината е най-лесният начин да си финансово независим. Дропшип. Има и по-лесни варианти. А като каза финансово независим, така по-повърхностно може ли просто да говорим, тъй като, според мен идеята е, както Дари каза, да говорим за ролшит в този подкаст, е, че как изглежда на един специализант по пластична хирургия заплатата? Има ли някакъв бер минимум или на различни места, различни клиники, различно? И тук не говорим да кажеш аз получавам толкова, твоята представа за това, когато си бил студент, когато си специализант, има ли някаква градация, очакваш ли повече, очакваш ли по-малко? Това е идеята. Те не искат да чуят, аз получавам колко съм супер добър, малко инсайт, да кажеш точно ти как се чувстваш със своята работа. Аз съм доволен лично, смятам, че по принцип заплащанията в България на специализантите са прилични, но е много строго индивидуално. Просто всяка болница сама за себе си отговаря. Има един bare minimum, както каза Марти, че има примерно 2,5 минимални заплати, които си стартираш и оттам нататък всичко са вече бонуси. Но това са заплатите, аз не смятам, че е такъв голям проблем. Просто винаги може да се намери някакъв начин. Дали ще даваш допълнително дежурство, да ще работиш на второ място, да ще пачкаш в спешното. Сега в моята работа, дали ще правиш инжекционни процедури допълнително или ще ходиш да трансплантираш коса. Винаги има вариант. Защо се отказват анестезиолог? Не, бавам се. Сега, бюрокрацията ме питате, колко време ти отнема да се оправиш с документацията на пациента? Тоест, реално в какво ти се състои чисто административната част от работа? Аз никога не съм имал проблем между другото с документацията. Не е нещо, кое знае. Примерно, под 1 час на ден смятам, че е допустимо. Тоест, ти ако можеш да пишеш достатъчно бързо на компютъра, бързо можеш да се приключиш. Тоест, пишеш абсолютно всичко на компютър, не се занимаваш да пишеш на ръка? Не, всичко е на компютър, всичко иззет с електронни, всичко се пише на анамнеза, статус, всичко ти е онлайн. Добре. Сега виждам, тук са доста въпроси, ще питам какво така... Да, малко се летим. По някакъв начин пандемията, COVID-пандемията, афектира ли ти работата и афектира ли пластичните операции в
този период от 2019 година до 2022? Според мен да, защото много голяма част от хората се изнесоха в онлайн пространство. Тоест, всеки гледа някой през камерата, всеки слага повече филтри, всеки започва да се занимава с тези неща и според мен до някаква степен на хората започна да им се изкривява малко представата за Аза, малко за това по какъв начин изглеждат и според мен до голяма степен започват да опират все повече и повече до пластични операции. Семейството използва ли те много често за Google доктор? Т.е. като имат някакъв проблем, обаждат се, боли ме корема, какво да пия, боли ме главата, какво да пия и като цяло питат ли те за такива неща? Не съм най-подходящия за тия неща. Ако има някоя рана, да ме питат ти за шиене или не, или за шиене, да, ама за такъв тип предполагам, болешки... General медицината ти е окей. General медицината, да, ама не ме питат. Към джипито се обръщат. Между другото, наскоро бях попал на някакво проучване, че FDA и другите корпорации почват разследване и проучване. Към Google? Не към Google, към аналогия, че причинява агроноцитоза. Да те питам, в частност, като те боли главата, какво пиеш за главоболие? Беналген. Тоест аналогин с кофеин. Комбиниран препарат. Друго си е. Или едно късо кафе също. Едно късо кафе винаги помага. Добре, стигнахме до тази тема с кофеин. Това е пак off topic въпрос. Приемаш ли много голямо количество кофеин, за да мога да се държиш? Колко? В смисъл, като милиграми горе-долу превишаваш ли максималната доза, препоръчена от американската? 300 мг. 400 мг. Да. Превишаваш ли? Възможно е. Ако има някой монстър в сметките. Така. Ако се ходи на фитнес... Още една причина, поради която аз веднага като го ях с шапката и сега като казах, абсолютен анестезиолог. Тоест, пиеш си кафе. Да, задължително. Афектира ли съня? Не. Ти като студент предполагам си пил кафе. Никога не съм имал проблеми с съня. Аз ако се опра до стената и на нея... И аз съм така. Ето какво да спа, докато чакам да Никакъв проблем. Какъв според теб е най-големия проблем в българското здравеопазване? Проблема идва от там според мен, че просто няма някаква прецизност. Тоест, ти отиваш, мога да дам пример за рака на гърдата, просто тебе ти поставят диагнозата в една болница, където примерно ехографистите са много добри, разбират много добре от работата си, могат да биопсират тумора, обаче пациентът трябва да отиде на друго място, за да се направи операцията, после на трето място за да се направи онкологичната терапия. Просто е много... И четвърто място пластиката. Точно така, разпокъсано е всичко. И тази прецизност реално праща пациентите в едно постоянно търсене на най-добрия специалист. Защото, както каза, ехографистите са добри, обаче ехографистите за гърда на едно място. Точно така. Те са много... Тесните специалисти са доста на разпокъсани места. Даже понякога не са и в Трудно можеш да намериш на едно място всичко. В една многопрофилна болница да можеш да получиш лечение за абсолютно всеки един етап от проблемите. Ние с това се бориме към момента. Това не е фокуса. Какъв е според теб най-големият проблем на българския пациент? Като каза рак на гърдата, това е много разпространено онкологично заболяване при жените. Има ли скрининг? Смяташ ли, че скрининговите програми именно за този тип заболявания не са добре развити в България? Защото аз смятам, че скрининга и предотвратяването на някои от заболяванията е на доста ниско ниво в нашето здравеопазване. Да, макар че бъдещето на медицината по принцип в глобален аспект. Сега в България аз смятам, че не са чак толкова зле нещата по отношение на рака на гърдата. В смисъл, че личните лекари достатъчно добре следят пациентите, които са покрай тях, с които са ангажирани, за да могат те да си имат рутинните прегледи. В днешно време повечето жени вече са добре запознати с това заболяване и те лично си търсят профилактиката. Добре, ако една жена не знае, да кажем, е на около 25-30 години и чува за рак на гърдата, кога е редно тя да си направи профилактичен преглед? На колко време трябва да се преглежда? Трябва ли да се вземе предвид, ако майка и баба и прадеда и са страдали от това заболяване? Какво казва медицината в този случай? Разбира се, колкото по-начесто се правят такъв тип прегледи, толкова по-добре. След 30 годишна възраст, хубаво жените, ако дори да нямат проблеми, да си правят една проста ехография на гърдата. Всяка година? Не е нужно всяка година, примерно през 2 години. Това са малко off-label указания, но над 30 годишна възраст. Това си е един добър начин за скрининг на пациентите. Сега вече, ако има някаква генетична предиспозиция в
нали, в фамилната анамнеза, това е допълнително нещо, което трябва да се има в предвид. Да. Все пак жените, освен за рак на гърдата, е много хубаво да се следят за рак на шийката на матката. Точно така. Също така ще използвам момента да кажа, че ако го гледате това нещо, е хубаво да проучите все пак за различните видове вакцинация срещу човешки папиломавирус, който е един от основните причини на рак на шийката на матката. И именно от скоро време започвам да наблюдавам доста голяма активност на дори личните лекари да промотират тази вакцинация срещу рак на шийката на матката при подрастващи момичета и момчета също така. Така че това е една тема, която може много хубаво да проучите и между другото ми даде още една идея, че е хубаво да поканим някой онколог, който да повече информация. Именно за скрининговите програми и за какво мъжете и жените трябва да се, защото например рака на шийката на матката е характерен само за жените. Рака на простатата, който е един от най-лесно податливите на лечение вид рак, е характерен само за мъжете. Така че това е готина идея. И в дискусията се създават, нали? Винаги е, място за изясняване. Да. И какви са според теб най-големите проблеми на българските университети, медицински и на българските студенти по медицина? До голяма степен аз не смятам, че има някакъв, кой знае какъв проблем. Просто в България малко или много обучението по медицина си е самообучение. Тоест ти сам трябва да решиш колко да учиш, колко да четеш, колко да се даваш зор в университета. Иначе университетът е просто една институция. Което реално трябва да завършиш със собствено желание. Точно така. Няма никой да те фане за ръката и да ти каже, ела, прочети това. Тоест самия ти трябва да имаш желание. Това е просто самоинициатива. Ти лично трябва да положиш някакви грижи. В твой университет, твоите колеги, става ли си свидетел на хора, които се опитат да минават така между капките, които нямат особено желание, искат просто да си вземат изпит? Защото аз примерно съм ставал доста свидетел на такъв тип студент. Доста често срещано по принцип в България, но има някои колеги, които примерно са много фокусирани в една определена специалност. Нещо, което само това единствено искат и нищо друго не ги интересува, което малко или много си е минус. Защото... А бил ли си такъв, когато си бил студент? Защото ти все пак каза, че от доста рано си започнал да се интересуваш в пластичната хирургия. Пренебрегвал ли си други предмети заради нея или си бил така отдаден и си имал интерес, защото каза, че все пак си намирал интересни неща във всеки един предмет? Или си учил си по всичко достатъчно? Добър студент. По всичко съм си чел, не съм пропускал нещо. Трябва да има един общ поглед над медицинската сфера. Някакъв съвет на пациентите, които имат нужда от пластичен хирург, по какъв начин да го намерят, къде да го потърсят, на какво да наблегнат? Сега вече в зависимост от това дали е естетична или реконструктивна манипулацията, просто трябва да се гледа или в големите центрове, когато става за реконструкция в България, които са. Иначе, когато е в сферата на естетичната хирургия, те са в повече случаи в медицински центрове, където може да се намери помощ. Добре. Някакъв съвет на студентите за учене, който ти си спазвал, можеш ли да дадеш? Системност и постоянство. Рутина. Просто... Тоест всеки ден по-малко, отколкото накрая по-много. Задължително. Просто преди сесията да седнеш да четеш убийствено. Запомнете го. Особено като в Варна има до 6 курс сесии, не се заслужава. Ние с него сме завършили различни университети. Аз имах циклична система след трети курс, той е бил постоянно на сесии. За мен да имаш сесия след трети курс е много трудно, защото пети курс, да кажем, ти имаш 10 изпита лятото или нещо такова. Убийствено е. Да. Просто е... Без системност просто няма как да оцелеш. Няма шанс. Да. Какъв съвет би дал на себе си, ако се върнеш обратно в първи курс? Това много готин въпрос. Да се захвана по-рано с хирургия. Тук вече някакви въпроси за тебе. Колко вода трябва един човек да пие на ден? Колкото си жаден, колкото си се пие. Добре. Любимо ядене? Любимо ядене? Бургер. Бургер? Слушате ли музика по време на операция? Задължително. Просто с толкова най-готините хирурзи слушат музика по време на операция. Това го запомните от гадния анестезиолог. В момента, в който се пусне радиото, аз знам, че хирурга няма да е толкова гаден. Как разпускаш след смяна? Фитнес,
задължително, че с нашата работа без тренировки няма как. Вдигане на тежест, в смисъл Вдигане на тежест. резистанс тренинг. Резистанс тренинг. Съветваш ли пациентите си, независимо дали са пациентите като цяло, българските пациенти, да спортуват? Смяташ, че това е много важно в превенцията на много от заболявания? Според мен не само пациентите, ами всеки трябва да спортува. Просто спорта е здраве. Пак искам ти ръка. Има ли си момент на I don't belong по време на следването на медицина? Тоест, чувства ли си в някакъв етап от следването си, че си искал да се откажеш от медицината? Не бих казал. Аз просто от много малък, още от дете съм с идеята за това, че трябва да стана лекар и просто това винаги си е било неизменна част малко от мене. Да. Коя друга специалност се виждаш, нали, в нея? Ти вече каза, че си бил и анестезиолог 6 месеца. Предполагам, че това е едната от другите. И гастро, нали така? И всяка една хирургична специалност смятам, че бих се справил в нея. Гинекология, урология. Всичките си имат нещо, което е интересно. Има ли развитие и възможност за наука в твоята специалност? Може ли доцентура да се пише и такива неща? Да, абсолютно. Просто е твърде необятна специалност. Би ли го правил? Да. Добре. И някакъв въпрос за следващия гост. Можеш ли да зададеш? Следващия гост? Следващия гост ще специалист по ортопедия и травматология, гръбначна хирургия. Добре, нека и той да поговорим малко за микрохирургията, защото и те имат микрохирургия в ортопедията, така че... Нещо да кажеш на зрителите допълнително, някакъв съвет да им дадеш или нещо, което ти е на главата, защото приключихме с въпросите вече. Аз смятам, че предаването, което правите е много добре и много добра идея за студентите да могат да се запознаят малко с специалностите, малко вътрешна информация. Гледайте предаването. Да.